Освен емоционален, постът е и хранителен. Прочистваме не само душата, но и тялото си. Всеки ли може да го прави и как? За разговор по темата поканихме диетолога доктор Мария Николова. Здравейте, добро утро. Здравейте. Веднага изниква въпроса с какво да се храним през този период, през тези 40 дни, ако наистина искаме да постим. Ясно е, забранени са ни месото, млечните продукти, яйцата. Какво можем да хапваме? От храните с животински произход забравихме да допълня само животинските мазнини, защото те са си също, нали, с животински произход. Може да бъде краве масло, може да бъде мас. И рибата, която всъщност не е толкова стриктно забранена, тъй като през този предстоящ пост, все пак той не е толкова строг, няколко пъти, включно на никой ден, се позволява риба. Поста, що касае хранителната част на пост, защото това за да станеш на пост пред Господ е да се откажеш от консумацията на алкохол, да се откажеш от благата, означава предимно човек да се изхранва с растителна храна, за която толкова много, нали, коментираме нейните ползи, включително върху имунитета, най-вече сезонни зеленчуци, плодове, различно оцветени. На следващо място идва бобената храна, боб, леща, грах, нахут и зърнени храни. Семена и ядки. Като казвате, още ли ни това, да, са продуктите, които можем да хапваме? Като казвате различно оцветение, ако си представим светофара, кои трябва да са плодовете и зеленчуците и в каква доза на ден, за да бъдем и здрави, прочиствайки си? Да, това е много достъпен начин и така апел към пациентите да следват метод на светофара, да има зелено оцветение, жълто, съответно червени плодове и зеленчуци. Хубаво да бъдат първо сезонни. В сезонните плодове тиква на първо място, но моля без да бъде обилно подсладена с захар или и с мед. Защото не веднъж сме казвали в това студио, че простите захари провокират в лоша посока нашата имунна система. Т.е. ако може да бъдат натурални. Дюли. Сега има прекрасни различно цветени ябълки. Жълти и шарени, жълто-червени и тъмно-червени. Пристигат и цитрусите. Кивито като зелен представител, цитрусите като мандарина, портокал, макар и не баш традиционни за България, но все пак присъстват в България като възможности. Портокали, мандарини, грейпфрут, помело. Набора е много круши. Голям, но в предварителния ни разговор направихте едно много важно уточнение, че поста не е диета. Може ли обаче да бъде детоксикация, прочистване, начин да подсилим имунитета си в този преходен сезон? По принцип от строгия църковен пост са освободени деца, бремени и болни хора. Сега периода е такъв, в който имаме пандемия и в крайна сметка много добре трябва да се прецени здравословното състояние на човек, който се подлага на пост, защото все пак организма ни, постики, се лишават пълноценен протеин. Протеина се получава само от бобената храна и от зърнената храна, но и семената и ядките, когато се комбинират, става сравнително пълноценен, защото е важно за нашата имунна система да получаваме достатъчно пълноценен протеин. Аз смятам, че е добре да имаме детоксикиращи дни, растително базирани. Науката се стреми към това диета да бъде растително базирана, да има повече зеленчуци, плодове, поне 300-400 грама да допълня на ден. И разбира се, но, а не така концентрирано да се изпълнява за дълго време ограничително хранение. Казахте ми, че правим и още една грешка. Във времето на пост посягаме към вафли, например. Прекаляваме с меда. По принцип, в тази посока се работи не само във връзка с поста, но във връзка и с веганското хранене. Едно нездравословно организирано веганско, вегетарианско хранене, и вече, що касае вафли, бисквити, съдържащи трансмасни касилини, много прости захари, филии, намазани обилно с маргарини, с мед, се оказва рисково за нашата сърдечно-съдова система, в сравнение ако една добре балансирана, здравословно балансирана диета съдържаща месо, риба, т.е. така обвиняваното червено месо. Т.е. целта е да имаме зеленчуци, плодове, бобени храни, т.е. не все пак трябва да изпитваме някакво страдание, да има семена и ядки и филийка две пълнозърнен хляб. Какво да правят диабетиците? Те въобще могат ли да си позволят да спазват пост? И не случайно ви задавам този въпрос, защото днес е Международния ден за борба с захарния диабет. Може ли един диабетик да спазва пост без да има риска за него?
Само единствено под лекарски контрол, само единствено, тъй като вече тук говорим за диетотерапия, а не за здравословно хранене, трябва да се, защото както всички тези храни, които споменах, с изключение на зеленчуците, семената, ядките също имат определено количество въглехидрати, бобената храна също, най-вече зърнените, трябва да бъде добре балансирано, консултирано и изработено специално за пациента и пак контрол върху простите захари и алкохола. Защото... Като споменахте алкохола, това има връзка с следващия ми въпрос. За да се предпазим от коронавирус, въобще от грипни, вирусни състояния и инфекции, какво да пием или да не пием? Окей, препоръките са да не се посяга към алкохол, да не се консумират солени храни, да приемаме повече храни, богати на цинк. Какво още? Що касае напитките, аз смятам, че най-добрият начин да бъде добре хидратиран организма, тъй като когато лигавицата, ако говорим за вирусното заболяване, е добре хидратирана, увлажнена, е много по-трудно се загнезва, населва вируса. Не само COVID-19, по принцип вирусните заболявания и затова водата с умерена температура може да бъде вкусена с лимон, който съдържа витамин С, например, може да бъде по друг начин вкусен, може чай, но пак да не бъде прекалено горещ, тъй като много студените и много горещите напитки, въобще не говоря за подсладени напитки, говоря за напитки, които са натурални, са най-добрият начин човек да се хидратира. Много течности от към храна. Много течности. И витамини какво мине? Минерали? Сега от към витамини вече коментирахме ролята на витамин D и другите масно-разтворими витамини А и Е, цинка, селена. Сега цинка се съдържа в пълноценния протеин. Пак се връщам към тая тема. Селена също в рибата, в семената, в ядките. Благодаря. Но... Моля. Да, благодаря за този разговор. Диетологът доктор Мария Николова. Остана разговора ни отворен. Ще дойдете пак винаги полезни и ценни съвети. Предаването продължава.